Винопроизводителите в престижния френски регион Бордо са готови да изкоренят хиляди хектари лозя, тъй като променените потребителски навици и глобалното затопляне удариха една от перлите в короната на френската селскостопанска индустрия. За да ги подкрепи, правителството в Париж създаде програма за финансова помощ. Проблемите за лозарите и винарите във Франция са в резултат на комбинация от различни фактори – спад в консумацията на червено вино, намаляващо търсене от Китай и трудности при производството на фона на глобалното затопляне. Експерти в бранша посочват, че французите все по-рядко посягат към червените сортове, обръщайки се към по-свежи напитки, като бирата. И докато бутилките от висок клас Бордо все още лесно намират купувачи, търсенето на базови масови червени вина намалява. Това свали цените до такава степен, че за много вино но производители изкореняването на лозята и получаването на компенсация е по-добър вариант, отколкото да продължат да произвеждат вино. За целта правителството планира да похарчи милиони евро. Програмата, обявена по-рано тази година, има за цел да намали производството, като същевременно позволи на лозарите да пренасочат земята за други дейности. Мярката ще бъде приложена още тази есен, като винарите ще получат компенсации в края на годината. Публичните средства ще бъдат използвани и за превръщането на непродаденото вино в индустриален алкохол за парфюми или дезинфектанти. Успоредно с това, части от лозята ще бъдат изкоренени, за да се намали общото производство. На стопаните властите предлагат по 6000 евро за всеки премахнат хектар. До момента вече са подадени почти 1000 заявления, докато една трета от кандидатите искат да изкоренят всичките си лозя и да се откажат напълно от винопроизводството. Останалите се стремят да произвеждат по-малко и да се съсредоточат върху по-висококачествени вина, според официалните данни за подадените досега заявления.